Номер 6. Единственото маслиново дърво по улиците на Варна. Всеизвестен е фактът, че зимите във Варна не са чак толкова студени, но чак пък маслиново дърво. Вече 7-8 години едно маслиново дръвче оцелява през зимите на Варненска улица. Предисторията. През 2015 година активни граждани алармират медиите за опит да бъдат умъртвени 3 липови дървета. Това е станало по изпитания метод с пробиване на отвори в дърветата и наливането на нафта в тях. Те изсъхват и в последствие са отрязани. Предполагаемите мотиви са, че липите са били пречка за новостроящата се в близост бизнес сграда. Общинските органи задължават виновника да засади на празните места нови дървета. Така се появяват 3 маслинови дръвчета, от които оцелява само едно. Над сградата тегне проклятие и вече 10 години тя стои недовършена и необитаема. Надяваме се проклятието да не се прехвърли върху дръвчето и то да оцелее. Глобалното затопляне работи в тази посока. Жокер намира се на булевард